Свободното падане е движение, което се извършва изцяло под действието на силата на гравитацията. Когато има движение по наклонна равнина, то отново се извършва под действие на силата на гравитацията. Колкото по-голяма е наклона, толкова по-голямо е ускорението, което получава движещия се обект. Но все пак във всеки случай остава силата на реакция на опората от страна на наклонената равнина. И така движението не се извършва само под действие на силата на гравитацията. И така, за да има свободно падане, не трябва да има опора, която да среща падащото тяло. Дори обаче да няма опора на пътя на падащото тяло, знаем, че въздуха винаги има съпротивление, което оказва върху движещите се тела. Ако масата на обекта не е достатъчно голяма и силата му на тежестта е сравнима с силата на трина от страна на въздуха, то тогава нямаме свободно падане. Може да видим това и в случая, в който имаме топка за боулинг и птичи пера, пуснати от една и съща височина по едно и също време. Силата на гравитацията, която им действа, трябва да им предаде едно и също ускорение. Но понеже силата на трина е пренебрежима за топката, но не и за перата, може да кажем, че топката пада свободно, но перата не. Ако обаче премахнем въздуха от даденото място и така елиминираме силите на триене, и двете тела ще бъдат в състояние на свободно падане. Силата на гравитацията ще придаде и на двете едно и също ускорение. Въпреки различната сила на тежестта, която им действа. И така и двете ще достигнат до крайната точка по едно и също време. Защо става така? Защо на тела с различна маса, на които действа различна сила от страна на гравитацията, падат с едно и също ускорение? Лесно можем да си отговорим на този въпрос, ако си представим по-тежкото и по-лекото тяло, като две тела, които просто са направени от различно количество материя, от различно количество грамове. Всеки един от тези грамове бива дърпан по-отделно от силата на гравитацията. И така дали ще имаме 2 или 5 грама в тези тела, това няма значение за ускорението, с което ще падат. Всяка една единица материя бива дърпана по-отделно. Но ако единиците материя са повече, ще съберат силата си по време на падането. И така просто ще тежат повече. Може би най-голямото научно откритие, направено в историята на науката, е закона за гравитацията на Исак Нютон, който описва свободното падане на телата, а също така и движенията на небесните тела по техните орбити. И казва, че те се извършват по действието на една и съща сила. На пръв поглед обаче е малко объркващо, защо ябълките, когато бъдат пуснати, падат право надолу към Земята, а Луната обикаля около нашата планета в продължение на милиарди години под действието на същата тази сила, силата на гравитацията, и никога не е паднала върху нея. Какво ще стане, ако успеем да прокопаем тунел през центъра на Земята и пуснем нещо да пада през него? Ако това е Земята, а това е един камък, който пуснем през този въображаем тунел, този камък ще започне да се ускорява до тогава, докато стигне ядрото на Земята. Оттам нататък ще започне да пада на другата посока и малко по малко скоростта му ще намалява, докато не се изкачи на същата височина, от която е бил пуснат, при положение, че пренебрегнем силата на стриене във въздуха. И оттам би паднал отново в другата посока и ако пак пренебрегнем силата на триене на въздуха, пак ще отиде на същата височина. Така ще продължи до безкрай. Но понеже не може да пренебрегнем силата на триене на въздуха, най-вероятно накрая просто би спрял в центъра на Земята. Нека повторим сега този опит, само че вместо да пускаме камъка право надолу, нека го хвърлим и настрани. И пак да допуснем, че може да мине през някакъв въображаем канал, изкопан през Земята. Тогава движението му ще започне да се движи по нещо като орбита, която пресича земната повърхност. И колкото по-силно го хвърляме, толкова по-голяма ще става тази орбита. Докато накрая стане със същата кривина, като тази на Земята и никога не пресече земната повърхност. Тогава ще имаме движение по орбита. И така, свободното падане и движението по орбита са едно и също нещо. Просто движението по орбита не става само надолу, а и настрани. В случая движението не се извършва само по действие на силата на гравитацията, защото гравитацията действа надолу, а скоростта, която сме дали, е настрани. Но отново има свободно падане, защото нямаме сила, която да действа по посока на силата на гравитацията. Двете сили действат под прав ъгъл. Така те описват две взаимно независими движения. Падането надолу към центъра на Земята и движението настрани, което разтегля въпросната орбита. Ако на Луната и действаха сили на триене, тя малко по малко щеше да загуби своята енергия и да падне на Земята. Затова и сателитите се изстрелват в орбита над атмосферата, за да не се сблъскват с молекулите на въздуха и да не губят от енергията си.
Безтегловността, в която се намират астронавтите в Международната космическа станция, се дължи на това, че се намират в състояние на свободно падане. Има честото объркване, че при тях няма гравитация. При тях гравитация обаче явно има, защото Международната станция, в която се намират, обикаля около Земята под действието на силата на гравитацията. И така движението на планетите, кометите и астероидите около Слънцето е всъщност състояние на свободно падане към Слънцето. Просто с достатъчно голяма скорост, така че траекторията им на падане да не пресече Слънчевата повърхност.